Значи, първи риболов показвам салмото, уникално, 3,5 гази с новия мотор, новите тояги, новите воблери. За 15 минути, господине, на здраве на компанията и показваме първи удар за сезона, Бобаджан. Така, покажи му устичката да видим колко зъба има. Добре. Точно така. Прат нещата. Айди, батю, да ходиш при... Викай баба ти. Айди. Айди, вика така. Оха. Набирата.